И дали всички да беше в поредното или в канала ми в това видео ще продължим с Minecraft оцеляването, така че нека да започваме и ви пожелавам приятно гледане. Така, както мога да забележите, си промених скина и вече съм Bugs Bunny. Това ще е мейн скина в играта, така че да. И какво ще правим днес? Между другото, това е първото видео в канала, нали, в Minecraft, който с микрофон, така че да. За това видео като цяло трябва да направим може покрива, пода и да започнем втория етаж, понеже мисля да има втория етаж. Ще видим, не съм го измислил още как да стане, но ще го измислим. Трябва ми дърво. Само да си пусна звука, че малко го няма. Добре. Ами да, трябва ми дърво в момента. Но такова акация ми трябва. Аз нямам. Имам малко, но... Да, ще трябва хора да нацепя малко. Добре. Та има нещо. Прасе, окей. Те прасе ще го взема. За храна. То между другото трябва да направим такова ферма за животни, обаче ще след време. Иначе тук мисля да взема абсолютно всички дървета. Като цяло локацията, където сме, много ми харесва. Така че да, има къде се строи. Аз съм гладен. Добре, няма проблем. Между другото, който не е гледал минали епизоди, като цяло мога да ги гледа, за да разбера горе-долу през какво сме преминали. За да си тук намерихме село. Но да, като цяло. Там намерих доста храна. Добре, за сега толкова дърво ще стигне, предполагам. Не, 23. Мога да започна поне пода да покажа как ще го направя. Няма да е нещо толкова особено, като цяло с подовете в повечето игри, в повечето оцелявания ги правя по един и същ начин. Обаче първо трябва да щупя тази трева и след това ще го направя. Добре, щупим се. Добре, мисля, че още една. Да, я, цяла здрава лопата. Чупим и това и сега... то става нож. Не е проблем. Добре, ще тези левитират и не падат. Тоест не се чупят. Та по-да ще го направя ето по този начин. Като ето това дърво ще го обеля и ще е нещо като шахматно мисля да бъде. Така че да. Не ще е такова. Да, мисля, че добре ще се получи, защото за друг път реално не се изсещам. Камък не мисля да използвам тук, така че да. Освен всъщност за покрива може и да използвам камък, обаче. Добре. Това стига за сега. Поне няма повече, така че. Нека да спим. И така, сега това дърво, като казах, ще го обеля.
този начин и ще взема такова дъските, ще го запълня ето тук, по този начин. И реално мисля, че става добре. Ами, по принцип, само ето така. Да, по този начин става като цяло. Въпросът е, че не се нямам повече страх още да цепя дървета. Това ми напомня, че мога да направим такава ферма за дървета, да е близко до нас. И чакайте, всъщност аз мисля, че имам такова саплинки. Мисля, че имам. Ами... Да, имам 14. Такива е... Едно е такива, ще ги засадя, защото все пак да имаме още дървета. Тото е такива акация, който е окей, то на мен такова ми трябва. Не съм сигурен за колко време ще поникнат, но се надявам до края на да поне няколко да поникнат. А сега нека да отида да нацепя тези тук. Ето тук много мрат такива дървета, които трябва да се катеря. Фермата, която я направя, ще направя такова лимити и няма за кой няколко големи реално. Обаче... И ще почне много добре такова. Играта ми е много шумна нещо. Е така малко по-добре. Добре, айде това да взема. И то аз нямам. То съм дървета за нищо не са. Още саплинки. Добре, тук ще ги засадя. Така, ето това пак е голямо дърво. Ще трябва да се катеря. Добре, тук... добре, това дърво поникна. Бая бързо бих казал. Да го шупнем, то... Ще ми трябва. Добре, сега отиваме да ги направим дъски, да ги сложим и така да направим пода. И това добре поникнало. Добре, после ще го взема него. Така... Ето по този начин. Обяваме ги. И май това е като цяло. Тук мога да добавя още. То как се пада всъщност? Би трябвало... Не съм сигурен. Би трябвало така да има, значи ето тук да... Ето този начин. И ето там трябва да има дъска. Ето го правим на дъски. Точно един стак. И сме готови с пода. Почти.
Тук го обърках малко. Да, това е лошо. Ами, бе, тук ще го чупа малко, защото съм го объркал. И много грозно изглежда така. А това означава, че може би нямам стигне дървото. Да, със сигурност няма да стигне. Точно едно, брат. Ако не бях ги правил на дъски, много жалко. Еми, това е лошо, буквално само един блок не ми стигна. Добре. Так може да се взема ето това дърво. Хубаво и брадото ми се щупи. Ми копаме сърце. Това. Ами, хубаво е, че поне поникват сравнително бързо дърветата. Сега трябва да се захванем с тока с тавана, може би. Трябва правилно да направя. Къде ми е крафтинг тейбъл? Това е странно. Ето, аз крафтинг тейбъл не го... Аз май го ставих ето там отзади, ама... Не. Почти съм виден, че имах крафтинг тейбъл, не знам къде е. Така... Камък трябва. Добре, сега убиваме ето тези дървета. Отивам да отсека другото. Чакай. Аз съм... Мале, седно духове в тази игра, брат. Аз сериозно мислех, че не съм го цяка. Това е тук. Добре, той ще взема. Добре, нека да ходим да се захващаме с такова тавана, може би, който мисля да бъде само от блокове, понеже... Майко те дървета никнат, ама пред мен буквално. Така че да, няма да го правя с слабове, защото няма да мога да слагам нищо отгоре. И е голям проблем. Добре. Няма се налага да се катеря. Ето по този начин ще бъде... Ето така, мисля. То... Да, доста бестик е, ама какво се прави? Мисля, наистина няма как го направя с слабове, защото няма нищо отгоре, нали? И ще трябва по този начин. Хубаво, че не се удрям главата в тавана. Обаче... Обаче мисля така да е. Да, то като цяло, като стане ще изглежда добре, предполагам. Добре, ще го прави сега. Мислех тук по средата да е слабо, ама... То пък няма да стане. Ай, ще го направя така, както съм го починал. Ето така и изглежда сравнително добре. В смисъл, тавана е доста бейсик, ама...
Наистина, това мисля да е. Като ето тук ще бъдат стълбището за нагоре. Поне така мисля да бъде. То няма къде друго да го направя. То става и нощ. Така че да, ще го направя и ще започнем може би с втория етаж. Ама нека първо да спим. Добре. Еми, като казах стълбището, мисля да е ето тук. Те ще нека да счупим. И да се опитам да го направя някак си. Като то ще бъде от стъпала, мисля. Няколко ще направим. Окей, така реално става. Ето, точно ето тук мисля да направи тераса, която вече тераса ще бъде с слабове, за да изглежда малко по-добре. Нали, като се гледа от страни. Ето тук малко проблем, тези са виждат, нали, дървета, може би ще ги променя с нормални дъски, ама ще видим. Не, то... Или може така ще го стане, ще видим как ще стане. Само че ето тук ще направим да изглежда малко по-добре по този начин. И хубаво, че не закривам прозореца и да цяло. Добре, и сега късно всъщност започваме, като вторият етаж ще бъде такъв... Като формата няма да е като площ ще е същото, само дето формата ще е малко по-различна. Мисля, не съм сигурен. Ами... Всъщност не, мога да го направя... Ами сега ще видите каква ми е идеята. Само дето тук пак ще го донаправя с такива логове. За да може да не загуби концепцията. Ще трябва да бера дърветата първо. Добре, 24, ами... Ще ги използвам. Ето тук, където съм направил основите, ще го продължа, за да не се губи. 4 блока мисля, че стигат. Така че да, той долу май съм правил по 4. 1, 2, 3, 4. Като казах, ето тук ще има тераса, поне някаква малко обаче ще има. То ще бъде с такива с слабове, така че да. Добре, ще го направя по този начин. Само дете тук ще има разлика. Като няма да го правя така, ще бъде ето тук. Той са 3 блока на 2 или тук. Да, съм тук да са 2 на 2. 2, 3, 4. По този начин ще бъде. Както казах, нали, няма да е баш същото, но ще е как ще изглежда. Така, ето тук ще го направя по този начин, за да може да се скрепа някакъв начин тези. 2, 3. Добре, това не е нощ, май ще завали дъжд.
Естествено, дървета ще ги обеля, като винаги, обаче първо ще направя основите. Ами, тук мога да направя също някаква малка тераса. Не съм много сигурен. Или чай, всъщност. Да, ето тези, само къде ми е. Да. Ето те всъщност, може днес ще ги направя така да бъде 3 на 3. Но... 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ето този начин. Мисля, че най-де ще изглежда по-добре. Да, доста по-равно е. Да. Така ще го оставя. Като от друга страна всъщност мисля да го направя пак по същия начин. Защото нали все пак да е еднакво от всички страни. Ама първо ще се събера дървета, че така по едно по две няма да свърши работа. Естествено, най-трудната част от тази къща ще бъде да направя покрива, но предполагам ще го измислям. Ето тук е на малко на това дъбово, не ми трябва дъбово. Добре, тук има почти счупено. Да, наистина тук вали. Добре, сега... отиваме... Мисля, че... Абе... 23 няма да се снимат кой знае колко много, ама то няма дървета, там е проблемът. От всяко повечето дървета, нататък има някакви, ама... Те повечето са такива брезови и дъбови, те че... Наистина ще им трябва да светя доста дървета и да направя фермата, възможно най-скоро. Не, дърво е порасна. Добре, ще го взема, все пак то ми трябва. Доста дърво. Или другото порасна, идеално. Ако завали тук дъжд, ще им помогне до някъде да растат по-бързо. Ето тук е 3 на 3, така че да. Така, тук го правя по този начин. Само че от другата страна няма да мога май. Или не, всъщност. Всъщност ще мога, то даже ще се получи добре, защото ще бъде тук до стената. Да. 1, 2, 3, 4. Да, като цяло това се получава до някъде. И сега въпросът е тук как да го направя.
Май ще се бъде точно пак ето така. Тук е 3 блока. Там е 1, 2, 3, май и там е 3. 3 на... Не, 2 са. Ами, няма проблем. Не успях много да го докарам, но мисля така си остане. Или мога ето тук съм да добавя още едни. И да, цяло. Естествено тук няма да има такива и... Реално тук ще е просто запълнено с такова и да, не знам да добавя някакъв друг прозорец, може обаче. Ще видя и като цяло това са основите на втория етаж. Като ето тук ще е тераста и така. Но нека първо да спим и ще видим как ще го направим. Добре, нека първо да ги обеляте дърветата, е най-важното буквално. Добре, щупи се. Това не беше хубаво. Само между другото спалнята може би ще премесна на втория етаж, когато стане готов. Вторият етаж ще бъде нещо като... Може би нещо като библиотека или ще е всъщност. Добре, става горе-долу. Само ето тук има едно, ако добавя, или не знам, то... Мога ето тук да добавя още една колона. И така като се гледа от долу ще... не е по-добре мисля. Да, със сигурност е доста по-добре. Ама, той ще трябва да направи тук. Да, то не е проблем. Проблем обаче нямам дърво. Да, това е проблем. Добре, всъщност саплинките, които събрах, мисля да ги засея. Ето тук. Около къщата. Като се надявам да никнат скоро, че ми трябва много дърво. Поне са пораснали, ще ги взема. Нататък всъщност има още дървета. Добре. Порасна се и тея, ще ги взема всички. В смисъл всички дървета, които има. О, куча. И прасе, нямам кукли, за съжаление. О, и крави, наистина нямам кукли за текуче. Не съм бил никакви скелети. Определено бих искал да имам куче.
Мога да отида да проверя дали нямам нещо, обаче ме съмнявам. В смисъл, да, тъй като че нямам последовател. Трябва да го опитаме първо. Ами не, никакви кокали нямам, което е тъжно. Е, да. То по принцип кокалите не знам дали мисля, че може да правят от нещо, ама... Не. Не, кокалите само се намират, не може да се правят от нищо. Въпросът е, че наистина аз не съм намирал кокали изобщо. Добре, за сега изглежда горе-долу добре. Ами, точно на мен ще ни трябва такива дъски. И като цяло започваме за дъските да правим. Да, ето тук мисля да е по този начин, само че тук точно мисля да има такова прозорец, така че... Да, ами той е тук между другото. Не знам, може би тук няма да има прозорец. Бе, нека всъщност първо да направим тук. Да, ето тук мога да добавя такива стъпала. Или не знам. Всъщност не, чакай. Не ми хареса много. Може би тук няма да го правя по този начин. Да, ще бъде ето така. Да, като цяло. Мисля след време да добавя и после не знам такива прозорци, те ще го видим. Ето тук, като казах, ще има прозорец, тук ще има прозорец. Така че тези прозорци мисля още сега започна да ги правя. Тук не съм направил такова. Ето тук не знам какво да има и как да го направя. Мисля, първо започва с слабовето тук точно и след ще го измисля предполагам. Но почна правите тези прозорци, които лесно ще стане като цяло с такива... Нали, по същия начин как да ги прави долу. Само, че ми трябва да направя малко стъпала.
Добре, тук много не се получи. То даже тук не знам как го направя. Защото ми се иска тук да има прозорец. Да, е по този начин. Добре, мисля, че може да се получи. Да, добре, като цяло. Имам 5 такива, имам 12 всъщност, добре. Айде ще ги използвам. Ти дърво е поникнал. Добре, ще го взема след малко. То на долен етаж по този начин ли са ни правили, да. Не, малко по-различно, но... Абе, бая по-различно. Проблемът, че тук ги поставих, това не е толкова голям проблем всъщност. Ако успя да мина някак си... Само да спим първо, че не съм себе с мобила днеска. Добре, нека да помисля как... Добре. Да помисля как да мина от тук. Скоро ще направя малко паркур. Да, така става като цяло. Да, така е идеално даже. Само че ето тук на отгоре... Добре, тази пръст ще я махна с малко. Ето тук отгоре мога да направя по един друг начин. Не така. Той така става обаче. Не знам, може ще по другия начин. Да, така става. Само да го видя. Май по този начин ще бъде. Или... Не знам, може ли да го променя всъщност? Като се запреждаш, малко странно изглежда сякаш. Ето така. Да, мисля, че така ще го ставя. Да, добре, така става като цяло. Само да взема това дърво тук и продължавам с останалите прозорци и като цяло
Днеска епизод трябва да довърши къщата, така че да. Кой ще рече и покрива? Не знам, ако не се стане прекалено дълъг, няма да довършам покрива, но поне втори етаж трябва да направя. И покрива, ако го довърша, ще е извън кадър, може би. Добре, да, по този начин става. Като трябва, ще направим другите прозорци така. Ей, пак ми се чупи братата. Добре. Айде, нека да направим няколко такива още. Така да има. И като цяло, може би за пясък ще трябва да отида. Ама после. И да измисля тук как да стане. Да, мога по този начин, ама не знам как ще стане. Чакай. Добре, ще го пробваме и ще видим. М, Тук вече не знам как да го завъртя. Може би ще използвам друг блок за ориентир и така. Да. Ай, сега не му излязва. Ай, това па... О, майко, брат. Сериозно ли падаш? Добре. Слагаме това и мисля, че добре изглежда, като то... Тея... Прозорците също се завъртат, май. А, не. Всъщност мога да го направя, мисля. Ами да, по този начин ще трябва да, защото не се изглежда доста грозно. Ами не е толкова голям проблем, в тази наистина става като цяло. Добре, да поставя само тези неща отгоре. Добре, сега трябва да измислим тук как да стане. Може би... Може ли това всъщност ще бъде един голям прозорец? Добре, ето то... Не, чак. Бе, няма да е плаш по този начин. Ето така. И от горната страна ще е по същия начин.
О, майко, бро. Добре, мраза да падам. По този начин, ама се барикадирам от външната страна и не може да се запасна. Ето по този начин и ето тук ще бъде така. Малко се съединят двата прозореца, ама не знам как го направя. Не, чакай, сетих се. Ама ще трябва да го разруша едното. Ето така. Не, аз тук направих малко грешка обаче. Добре, ще се опитам да го правя, защото те трябва съединени. Не е баш така, ама... Това просто се свързва от тази страна. И аз трябва да направя нещо от външната страна, от вътрешната, демек. Но той тук, добре, тук не е толкова трудно. Ето така. То няма как иначе. Отново падаме. И отново става вечер, между другото. Окей, разбрахме го горе-долу. Тук обаче пак ще трябва да се помага с един блок. Добре, значи... Ти трябва да дойде някъде ето тук, май. Като това е по този начин. Абсолютно никой да си няма. Така да стане. Ще така направя така... не. Добре, мисля, че го разбрах. Чай, момент. Значи ето тук трябва да добавя един блок. Не е баш така, да видя. Не, всъщност така е. Да. И сега само трябва да добавяте от... Те ще им стигнат като цяло. И отгоре, където го измислих. То мобъл има. Добре, май ще бием сега, защото няма да спа пък. И добре, добре. Айде първо ще спим, че тя мобъл е малко ме дръзна. Тук мога да добавя такъв... Защото има дупка, мога да добавя някакъв сабблок.
Само че ето тук трябва да е с обува. Ето тук ще да бъде такова и другото ще трябва да направя с обува. Кой означава, че ще трябва да сляза? Окей. Няма значение, но това като цяло е за сега. И ще трябва сега да направим също от друга страна. Поне разбрахме като цяло как да стане. Правим си бая-бая. Такива. Отивам да ги... Да си направя малко такива... тъпала. Крипър има, то е лошо. Но трябва да го убия, защото да не направи някакъв. Не гърми, моля те. Добре. Малко изтръпнах. Но и че реално погледнато става горе добре. Само е тази дупката малко ме дразни. Говоря за ето тази тук. Ама няма какво направя, така ще стане. Така, ядем нещо набързо. И сега пак по същия начин, ето така. Направо започвам тук, че то е ясно вече как да стане. Да, и аз не го обърках. Започвате тук. По този начин. Така. Не, всъщност, чакай. Аз казвам го направо. Аз мисля го направо, че... Само да го видя. Да, по този начин. Добре. Малко съм го направил някак трябва, но няма го оправям. В смисъл така ще остане. Значи тук е ето така. И там е по другия начин. Мисля е тук вътрешно. Да, по този начин съм го направил. Който е малко странно. Само дете тук трябва да го завъртя. Добре, става като това, не е толкова зле. Добре. Като цяло. И сега като цяло правим също отгоре. Едно, две, три, 4, 5. Отново заседнах. Тук пак обърках. Окей. Да. Ами... Ами да, бая съм го... Брат, защо не мога да направя както трябва, брат?
Окей, тук трябва да е пак по същия начин, който означава, че може би ще трябва да използвам такъв блок. Да, като цяло ще използвам един блок. Ама... Добре, тук е по същия... Ето така. Добре, те прозорци ще ми вземат душата. Буквално. По тази страна. Значи... Ето така и другото... Не. Не мисля, че е така, но да видя как ще изглежда само. Изобщо не изглежда добре. Добре, ще тисна да видя само как съм го направил там, защото си няма представа буквално. Той не съм го махнал. Добре, значи... От едната страна, там където са две такива, да ми отпреде, се започва от ето тук. Две и след нататък. Добре, да го знам като цяло. Значи от тази страна се започва по този начин, отгоре. Ето така. Две. След това, така и само накрая трябва да направя... Но за целта ще ми трябва такова блок. Ето така и да видим с ще стане. Да, добре. И би трябвало така да е всъщност. Тук нито един път не съм ги оцелил, като ме реда. Да, така трябва да се всъщност и сега трябва да сложим прозорците. Проблемът е, че има само един. Добре, прозорците за сега няма слагам. Правим така, тук с слабова. Да, ето този начин. Ей, смилк, той тук освен прозорците няма какво друго да правим. Добре. Ами сега остават още няколко прозорци. Ето тук. Тук са малко по-лесно. Добре, само как бяха, би трябвало. Така трябва като цяло. Да, по начин. Ето така. Ами не баш. Но близко. Само де трябва да е от друга страна. Добре, тук пак ще изпълням блок. Той не им помогна много.
Добре, ето така стана. И като цяло ние сме готови тук само отгоре да добавя другите тези двете. По този начин и остана един единствен прозорец. Преди това ще спием и ще го направя. Така остана ето само този, той е бая лесен. Така ще е, обаче не са ми свършиха стълбите. Айде тук. И това е като цяло, той е най-лесен прозорец буквално. Остана само отгоре. И сме официално готови с прозорците. Поздравление. Буквално. Ние сме готови с тях. Само дето... Само се чуя тук да не... Добре сте тук, мисля, че да. Цяло. Останаха само стъклата. И да правим таван като по-бързо. Като естествено таван ще направя по абсолютно същия начин. Като до този начин, обаче първо мисля да взема малко стъкла. Демек за песък. Хубавото ми е, че песък е тук буквално до мен. И ще го пека, ще сложим стъклата. Докато го пека ще направим тавана и като цяло най-вероятно това ще бъде за епизода. Понеже покрива като цяло ще отнеме бая време, аз още не съм го измислил как да стане. Реално ми се иска покрива да не е някакъв много голям. Да е много изпъкнал. И него най-вероятно ще му правя с... Първо трябва да правя основите и оттам след с камък ще го правя. Да е малко по-разчупено. Основите са от дърво. Добре. Какво правя аз? Печем, правим стъкло. Оттам панели. И сме готови като цяло. Сега нека да започваме с покрива, не с таван да е тук. Няма да е много труден. Ето тази дупка тук. Ответ не знам точно какво ще има, но ще видим. Може би съм тук да поставя такова поставки за броня. Да, това е най-доброто място буквално. Окей, май ще трябва да използвам цялото дърво. Като... Ето тук ще трябва да спра заради терасата. Само че... Хайде тук ще направим той. И като цяло това ще е от покрива, защото тук, както казах, ще има тераса, която мога да направим всъщност с слабо ето тази част тук. Добре, може би ще направим и днеска и терасата.
Не съм сигурен как да стане, този на тераса не е много сложна за правене по принцип. Обаче... Да. Първо да сложим стъклата обаче. Ето така. Добре, готови сме с стъклата. Прозорите са идеални. Както казах на първи и на втори етап, тук мога да добавя по два прозореца, ама ще видя как ще стане. Да имате ли център като цяло? Ето тук има два, едно, две и тук две. Едно, две, тук два, значи две, тук две, едно, две, тук има два, вече едно, две, три, ами... Сега ще го измисля някак си. Със сигурност, ама няма да е този епизод. Добре, нека да направим малко слабове. Още, това. Един как ще стане тази тераса. То, за да направя терасата, трябва да е разгранича от апартамент, т.е. от втори етаж. Демек, ето тук. Това е интересно. Демек, може би ето тук ще трябва да добавя такива, ама аз нямам дърво. Те... Добре, горе-долу разбрах как да стане. За врата, може би ще добавя ето, едно, две, три, да има две, мога да добавя тук две за врата. И да, като цяло. Само тук ще добавя по този начин. Тук ще сложа вратата. И сега само искам да видя тук може... мога да добавям такива. Това е добре. Това означава, че ще добавя такива дървета, само... Ще тя събера малко. Ето и става като цяло. Те ще е последното нещо, като правим за като цяло терасата, а вече... Да, като цяло. Тук за нави се чуя да добавям ли... Не съм сигурен, защото ще изглежда малко странно. Не знам, ще го измисля като цяло. Добре, то не ми трябва много дърво като цяло. Ето този начин. Да, по този начин става като цяло. Само ще го обеля естествено. И ето тук вече като цяло започваме с... Ето тук като цяло ще добавям вратата после. Като ето тук може би ще се наложи да... Добре, повече прозорци няма да добавям. Изобщо. Така че... нямам дърво. Добре. Да, ето така. Може би... Ами става като цяло. И тази терас няма също тук, като ще направя още малко ето по този начин. Така че да... Добре, тъй го обърках, не трябваше.
Добре, ето по този начин става и като цяло ще да продължа. Ай, 30 са им предостатъчни, ама да имам. Добре, ти малко ми трябваше, трябва да го правя равномерно двете страни. Падна, няма начин. Защото да, по този начин. Добре, така не е зле реално. Естествено ще го видя от другата долу после. То си дърво няма. Добре, няма, аз ти дърво ще направя после. Или да го допродължа тук или... Навес не мисля да добавям, така че... По принцип няма да излезе да добавя някаква друга факла. Ето тук, защото става малко е тъмно. Добре, отиваме да спим като цяло и... Ще направим ограда, ще го видя отдолу и... Ще приключваме. Само... Да го видя, ами... Добре като цяло. Мисля. Тук реално погледам като цяло няколко се. Ще направя малко слабо и като цяло ограда. От оградата от такива ще бъде малко, може би малко по-добре. Така е каменна ограда, ама проблема е, че няма много. Добре, ще видя как ще стане. И така като цяло. Добре, като цяло не е толкова зле. И даже изобщо не е зле. Но да, няма да правя по-голяма, мисля, че тераса стана добре. Не съм сигурен. Мисля, да, като цяло. Се взема малко камък от това, ако имам. Ами не, няма. Добре, ще отида малко за камък и ще да направим ти нещо. Айде, тук ще взема малко камък. Колко се? 10? 10 ще стигнат, предполагам. Или... Айде, 12. Да. За всеки случай. Много ме жалко това, че няма мога да направя покрива днес, ама просто епизод става доста дълъг и най-вероятно има над час. Не съм сигурен колко време вече записвам, но... Добре, правим го ето това. И то дай май само 6 ще стигнат или... Да, ето така стана добре. Добре, сега виждам къде съм сбъркал. Буквално ето тук, само че нещо съм се... Нещо много жестоко съм се объркал. Тук трябва да има такова, тук трябва да има такова. Демек е така трябва да е. Ти означава, че ето тук ще стане малко една идея по-голяма.
Ами той до някъде е хубаво, че е правя по-голямо, обаче не е хубаво, че го обърках. Ти така означава, че ето така трябва да има ето така. Може би нещо такова. И тук ще бъде така. Да. Ми би трябвало така да е. Вече добре. И така, след и две такива. Ето тук. И тук. И те са точно. Найс. Цяло, да. И в общи линии това е терасата цяло, така че да. Ми... Може би до тук ще започнем като цял епизодите в следващите, нали, когато има. Хубаво, че не мога да се падне между другото. Но да, като цяло. Тук само да направя като цяло две такива блокове. Навес не мисля да има. Така че да. И така че да, като цяло. Само въртително да направя. Или се чуя да има ли върти, защото така всъщност е доста добре. Ама може и да добавя върти да видя как ще изглежда. Да, акации ви върти. Правим ги по този начин, тук оставаме. Добре, тук мога да сложа такива, такива. Добре, не е много добре. Те врати. По този начин ще трябва да се... Ето така. Просто да, но мисля, че дори така е окей. Така, отгоре... Просто е по този начин и ще трябва две дървета. Или... Добре, мога и айде по малко по-интересен начин. Ето така. Обаче дървет трябва. Междуто дърво ще не сам маха, не знам. Защото имаше достъп до дърво, може би, зато. Те храсти, да. Бе, той дърво не работи. Сериозно, няма нищо порасно тук. Той куча още седи, ама наистина нямам колко ли. Може да убия един скелет, нали, в една нощ, ама. Наистина така скама, като е отдалече, изглежда много добре. Реално скама ще направи покрива, така че да. Добре. Не се получи тук, ама откарай. Точно две ми трябваше. Добре. Като цяло. Стана добре в интересни съм като цяло, но да, естествено. Естествено като цяло ще трябва да се доразвива. От като цяло, като го гледаш от такова долу, е малко енергия странно. Само, нали. Но ще се опитам като цяло да го поразшипа в следващите епизоди. Като цяло, но ще видя. И да. Оставам само покрива да се направя, който си нямам никаква представа как ще стане, но ще видим. Така че да, цяло.
Като цяло мисля това и да е за видеото, защото стана бая дълго, не знам колко време се снима вече. Така че хора, ако ви хареса видеото, може да се абонирате, лайкате и да, като цяло. И ще се видим в следващото такова. Да. Който като цяло най-вероятно ще бъде, може би в други ден, ще кога ще го запиша, така че да. Благодаря, че гледахте и до следващото видео. Чао!